сме. Не сте, има още след вас. Кажи нищо за... Нищо, кой да кажа, за Разград. За Колю Карен само са пречка отзаде. Отпреде. Аде, наплюй го до вечера в YouTube ще гледат. Хората ще чуят за Колю. Деца пречи. Колю Чумен. Колю Чумен с витарата. Деца задната това, врата. Колю Витарата, кажи. Колю Витарата. А. Само са пречка. Друго нищо не прави. А, ето исках да чуя сега до вечера. Ако искаш да пусне нататък се пусне. Да се зади. Да, най-дясната е най-стръмна. Лявата е по-полегата. Лявата е най-стръмна. Това е по-добре да следи. На трънка. Лек. А, ти то. Фърлей се след него, газ. Не, много добре. След кое заха ли на ход някой? Кото там? Къде? Само среща. Тук не могат. Само един стада. Има лента. Няма лента. Къде? Елай тук! Дай на залета, но тук нагоре! С гъда назад! Елай тук! Дай назад, но тук нагоре! Панаха такова. Дай назад! Назад се сням! Елай тук! Той каже, че не можел да изяда дюпките на хода. Не се качвай, не се качвай. Не идеи, не избързва. Нагоре. На грешния брак си. Тук вече не вече. На грешния брак си, колега. Избираш се ляво или ляво. Там ще го щупиш, е!
А, тук ще го чупим. Мога ли си скрепа? Да. Можеш. Да, да ви да се. Ръчната дръпни, върви май. Де си? Тук е задата да кача по-добре направо си. Тук е в газа, вижте ли е лентата горе. А, да е лентата. И пак трябва да бъде. Ей, имам дърво горе. Е, там вижте. Не, тук е на острочка по-полегата. Е, там по-остро. Не беше ли също? Не. Аз съм от където дърво на уми дърво направо. Ема бавно е. Добре. Без да го чупим. Води плана. Има ли отзад една полоска още? А? Още на полоска има ли отзад? В резервните части. Де си, другар? Андро! Тук в реката съм долу до джипката, дек минава снима. Полиспата да сложим ли, бе? А, няма. Джипката е тук долу в реката съм. Слез долу до реката, където е джипката. Добре. Бялата джипка, моята джипка е отсреща. Ела тук до бялата джипка. Добре, хубаво. Готов ли си? Закопчай първо и тогава.